най-хубавите истории са между страниците на паспорта. Понякога дори и в Дромомания по здравната телевизия Код Хелт. Аз, Магдалена Гигова, съм вашата лична шехерезада. В събота от 11 и във вторник от 18.30. само да им кажем, че понеже като застанеш на летището в Дубай да те снимат, бая време отнемат. Те всъщност да. си вземат биометричните данни. Mm -hmm. И когато си тръгваш, могат да те изненадат неприятно с тия 3000 дирхама и да кажат, то еди коя си дата, в еди колко си часа на тази улица сте ходили без маска. Okay. Да, или сте пресекал на червено. Но мерките за COVID срещу COVID, т.е. превенцията от COVID, са доста, доста сериозни. Опашките и ако пътуването е удобно и сравнително близко към дестинация в рамките на 5 часа, полет, то проверката може би отнема около час, което може би ще изнерви някои от нашите зрители, но си заслужава. Освен а, моловете на Дубай, тези който, музеи на леката на да, които масово се посещават от българските туристи, особено сега в периода на намаленията, може би там има периодично намаление, а, също се спазват мерки за против COVID. Във всеки магазин се проверяват сертификатите. И не е необходимо само да се ходи на пазара. Ако искате също да пазарувате, аз лично ви препоръчвам едно място, което се казва Global Village, където имам, може би, 30 павилиона. Това не е експото. А всяка държава или континент, както е Европа, представена предлага типични произведения, подправки. Храна. Да, също така човек може и да хапне типична кухня от съответната държава. Е, това е горе долу целия свят в едно забавление, Точно, защото, да. примерно, европейския павилион са набичкали на едно място Биг Бен, Айфеловата кула, Колизеума и така нататък. Да. Колкото знам, в определени дни от седмицата входа е безплатен, не, без поне Сумайо за е държавния да. музей, където да. са фреските на Диего Ривера, за да могат и хората, които не могат да си позволят музей да се докоснат до културата. А Сумайо е винаги безплатен. Той е огромен, петия, в, света, в топ 15 на големите музеи и той е построен единствено и само за галерия. Там не са зали, там той е в една много интересна, като люспи такава сграда и като влезеш така на принцип обикаляш, където може би е най-интересният Ван Гог, който съм виждала. Не, няма нищо общо с тези, които са от Франция, от Арла и така нататък, които ги знаем много интересни платна и се започна от всички нали, всичките периоди нали, на изкуството, но последния път, като се качих в последния, не видях статуите на Салвадор Далис, очудих къде са и като излезах пред музея, ги видях сложени на тротуара, описани, стрикно коя, какво е, нали, подредени, за да може хората, като върват по улицата, да могат да ги видят. Иначе съм ходила, един ден си загубих да отида точно до тази къща. Тя е архитектурен така, по-скоро архитектурна забележителност, без да е много красива, но е интересна, защото те са две къщи еднакви и помежду си са свързани с мощче. В едната е живяла Фрида, в другата да, Диего. Тя ме пращала и тя... храна. И не, когато тя веднъж по мощчето минава и го вижда какво прави с сестра и нали, подава мълбата за развод, всъщност то се намира надолу. Цял ден си загубих докато отида и не мисля, че спечелих от това което видях там. Диего Ривера, ако човек иска да го види без пари, защото той, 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 е, той рисува големи, големи стени. Той е съвсем... Той е мащабен художник. Трябва да влезе без пари в президентството, в административните сгради. Там всичко е изрисувано. Е цялата Достъп... история на Мексико я има. Да. Достъпът достъпа е свободен. И всички тях, да. проститутки приличат да. на Фрида Кал. Да.